Добър ден от мен. Казвам се Николай Капитанов и в това видео искам малко да си поговорим за това, защо е добре да присъстваме на семинара, който ще се организира на 5, на 6 и на 7 юни в София, по-точно на Фрейзър Брукс. Защото иначе контактната ни листа, която почваме с топлите ни контакти, тя така ли иначе ще завърши и трябва да започнем да търсим нови хора, по-точно студийни контакти, да разговаряме с тях за бизнеса и тези техники, които той даде на семинара, който се организира на 6 и на 7 юни, ще ни бъдат от полза.